Делът все още не е вършен. Това е Робън EC-145 еврокоптер. Механиката е от Thunder Tiger Raptor, преработена и адаптирана за основата на един клонинг на T-Rex. Водещото зъбно колело и предавката е с първата стъпка е предавка с ремък преработена, за да може да се използва модул 1 от 111 колело на Thunder Tiger. 140 градусов слаш плейт, 4 лопатна DRS глава на TCA. Захранването е с отделно, за електрониката използвам 3 клетки, 2200 мАч и полетния акумулатор е 6 клетки, 6000 мАч. Полетен контролер NASA HASH с GPS вграден. Има 3 режима на работа, обикновен режим ръчен, стабилизация по височина и така наречения 6G. Днес режим и третия режим е с GPS, като тази система се използва на други 600 клас хеликоптери и дава възможност за изключителен плавен скел полет. Дори на GPS не се използва само за зависване. Този модел е снабден с доста електроника, телеметрията използвам FrySky предавател с метрични данни, които ми дават информация за полетния акумулатор, за акумулатора, за електрониката, температурата на двигателя, температурата на спид контрола. Това 600 мм лопати, асиметрични в Хелитек. Полетното тегло ще около някъде 6,5 кг, 6,7 кг, в зависимост от контрауейт, който трябва да се сложи напред. Този момент горе-долу мисля, че се явява центъра на тежестта с тези тежести. Но ако батерията за електрониката от тук се измести в предната част, мисля, че ще трябва много по-малко, не повече от 100-200 грама да се сложат тук. Шума е от вентилатора, тъй като съм сложил допълнителен вентилатор долу, има и вентилатор на самия спид.